А това да няма антиконти там на пътя, бе. Аре, къде е виното, бе? Внимай, че по телевизията ще гледат, тук да знаеш. Това че ще ми деш олио. Олио? Тук ли ще правите салата? Абе, това тук да не е някаква гостилница за извънземни. Това е заведение. Това заведение за извънземни ли е? Кога? За внася. Какво става, бе, пийняки? Ще дойдете ли до вечера? Бъдете, бабиче! Това че олио. Една салатка. Олио иска да му дадеш да правят салата така. Чуде! Не ме играй, дай. Красивто. Добре. Значи разбрах. Към колко също дойдете? Някъде към единци. Ай, чини, мини, вините всичко. Само нож да си вземи. Айде съм на работа. Бягай. Айде. Айде,